Отново сме в студиото на Ранни вести, уважаеми зрители. Продължаваме с следващата тема, за която ви загаднах и преди малко. Ще си поговорим за музика, за едно много интересно събитие, което предстои тази вечер. 25 години перкусионен ансамбъл Акцент. Мои гости са Василена Серафимова и Владислав Върбанов. Добро утро! Добро утро! Бързам с първите въпроси, тъй като имам много към вас. Нека да запознаем зрителите всъщност с какво се занимавате вие, от колко години, след което вече ще преминем и към ансамбъла да ви задавам въпросите. Казвам се Василена Серафимова. Занимавам се с ударни инструменти, с най-вече солова и камерна музика. Живея във Франция вече от 14 години, преподавам също така в Париж и в Лозана, в Швейцария. Съвсем наскоро започнах да работя и там. А вие? Аз се казвам Владислав Върбанов и съм завършил в Австрия бакалавърска степен и в Швейцария съм завършил за педагог, където в момента започвам да преподавам и работи с ученици между 5 годишна възраст и 20 годишна възраст с надеждата да се озоват при нея. Всъщност, вие сте част от перкусионен ансамбъл Акцент. Как станахте част от този ансамбъл? Къде се намира той? С какво точно се занимавате? Разкажете. Всъщност, вие вече не сте част от него. Ние бяхме част от него. Всъщност, аз завърших 2004 година музикалното училище в Плевен, което вече е национално училище по изкуствата. Влади завърши една година завърших след мен. Една година след вас, точно така, 2005 година. При нас специално, ние имаме по-възрастни сестра или брат, да, които също са били част от ансамбъла и също са учили при господин Серафимов в Плевен. И всъщност те са дори част от, така да се каже, първият ансамбъл. Да, точно така. Всъщност, интересното на ансамбъл Акцент, на перкусионен ансамбъл Акцент е, че той е част, естествена част от нашето образование по ударни инструменти. Когато преди 40 години баща ми Симеон Серафимов е започнал да преподава в училището, по естествен начин е искал да направи нещо, което да обединява учениците, за да може да свирим заедно, да се проявяваме на сцена, да има също така приемствеността между по-възрастните, както Влади каза, неговия брат Георги Върбанов е с 4 години по-голям от него, сестра ми с 5 години, 6, опет няма нищо. И всъщност имаме така, гледаме един от друг, искаме да направим като по-големите, да станем по-добри като тях. И ансамбъл Акцент се е родил така, аз казвам сякаш аз знам, защото всъщност той съществува преди нас. Така е решил да го създаде и после през годините всеки, който е бил част от класа по ударни инструменти, така по-изявените ученици, да кажем, са били част от този ансамбъл. Както и разбира се, за нас като по-малки ученици винаги е била много голяма мотивация да бъдем част от самият ансамбъл и съответно сме се упражнявали с желание. Да. И сте продължили вашето развитие, тъй като вие сте сред основателите на новия парижки перкусионен ансамбъл, нали така? Как се заражда тази идея? Какво всъщност представлява? Тоест, какво се занимавате там? Еми, всъщност това е някакъв естествен начин да продължа също така това ансамбло свирене. Paris Percussion Group го създадохме заедно с Жан-Батист Люклер, който е перкусионист в парижката опера. И горе-долу същата идея, да продължим да свириме заедно ученици от Висшата консерватория в Париж и да свириме неща, които вече съществуват за ансамбъл от 12 перкусиониста, а това всъщност е направено от Пьер Болес в Швейцария по време на Академия в Люцерн. Започват да правят произведения, да поръчват на композитори произведения за оркестър от ударни инструменти. Защото всъщност се намираме на една сцена пълна с ударни инструменти, отпред са клавишните. Може би може да разкажем после малко и за ударните инструменти на слушателите и на зрителите, които не ги познават. Има клавишни, има кожи, има метални инструменти. Има и просто обекти. Има и просто обекти. Всичко може да бъде ударен инструмент. И всъщност с Paris Percussion Group искаме да продължиме да свириме заедно с така младата генерация, с младото поколение перкусионисти, минали през Парижката висша консерватория и да създаваме също така нови произведения. Самите ние винаги се обръщаме към композиторите и се опитваме да правиме, така да създаваме новата история. Загаднахте за инструментите, кажете няколко думи. Влади. Ох, аз просто се сещам за една много хубава история от следването ми в Германия, в която нашия учител Петър Промел
в знак на протест, че не ни стигат инструментите, беше решил да съберем абсолютно всички лични инструменти, всички лично направени инструменти и всички събрани обекти буквално, които сме използвали като музикален инструмент и ги събрахме в един огромен камион и ги докарахме до секретарията на университета, където ректора просто се видя в чудо и се наложи, нали, да попита от какво още имаме нужда, за да можем да си поръчаме, за да ни стигнат. Удените инструменти са просто една много дълга тема и няма да ни стигне времето да обясним всичко, но ми си имаме инструменти, които са настроени, инструменти, които не са настроени. Имаме си кожни инструменти, които също така могат да бъдат настроени или не настроени. Оттам нататък си имаме различни размери. Самите инструменти някои датират от древността, от различни точки на земята. Точно така. Богатството им всъщност е наистина необятно, защото всички народи... Всъщност ударният инструмент е първият инструмент, който човек е създал. И това е така за всички народи, по всички краища на планетата. И за нас е, мисля, че една безпирна загадка, защото разбира се, свириме вече от малки. Двамата сме започнали на 6-7 годишна възраст. Но до ден днешен откриваме нови неща и всъщност това е прекрасно. Не само ударните инструменти, но и музиката. Това е едно необятно море, което ни дава прекрасна възможност за развитие. Имате допир с фолклора, разкажете ни за него. Ами всъщност това тръгна според мен още от всъщност основателите на нашия ансамбъл с произведението, за което всъщност и вчера си писахме. Да, разбира се. Може да го кажеш всъщност. Китка, български народни ритми. Това е, може би, произведението, с което перкусионен ансамбъл Акцент стана, може би, по-известен. Като представлява просто три български хора, събрани заедно. И това произведение, парче, всъщност в началото по-старите ученици просто го имаха някъде записани на аудиокасетка или от някъде. И просто си го извадиха без ноти, без нищо. Всъщност, да, баща ми Симеон Серафимов и Георги Обретенов, един друг наш преподавател от музикалното училище, да, са събрали различни хора, които са ги предали по слух на учениците и те си ги предавали от ученик на ученик. Точно по типичен български фолклорен начин са се предавали. Беше записано чак когато ние бяхме в ансамбъл, т.е. 2000-та година, за първи път. Да, майка ми, Августина Серафимова, тя го записа вече на ноти и вече е издадено и има китката. Но фолклор, българския фолклор, мисля, че е част от нашето образование, защото интересното на нашето училище е, че съчетава и класическа, и народна музика. Може би на времето беше единственото училище. Мисля, че сега вече не е така. Има и други музикални училища, които имат, са в този случай. Имат фолклорни паралелки. Става въпрос за изцяло фолклорна паралелка с народни инструменти, с народно пеене. Точно така, с народни танци вече. И всъщност за нас беше това беше част от ежедневието ни. Ние даже вчера, когато се видяхме, интересното за довечера, между другото, за концерта довечера е, че се събираме с ученици, с всъщност приятели, ние сме израсли заедно, които идват от различни държави и за нас е празник, защото ще може отново да свирим заедно след 15 години. И всъщност вчера си говорихме за наши ученици, всъщност наши съученици от народната паралелка, които за нас са били като идоли. Наистина сме ги харесвали, искали сме да свириме също като тях и като живеещи в чужбина, не знам как е при Влади, той ще ви каже, но аз определено във всички мои концерти се опитвам да включа нещо от българския фолклор, който е необятен, наистина невероятно богат и специално една така малка закачка с Николета, благодарение на която дойдохме и се запознахме с вас. Заедно с нея миналата година направихме за първи път и нещо тук в България. Ергендеда, например, от българския фолклор, който го направихме за маримба и глас. Всъщност, интересното е, че всеки може да почерпи и да го включи в репертуара си. Да отидем сега към акцента на вашето гостуване. До вечера предстои концерт. Какво ще представлява той? Какво може да бъде видяно? Разкажете ни малко повече. Предстои нещо доста вълнуващо. Да, наистина ще бъде много вълнуващо, тъй като съм абсолютно убеден, че енергията от сцената просто ще бъде много заразна. Концертът всъщност ще бъде много разнообразен. Имаме всячески
произведения от класическа музика до може би малко по... Актуално. По-актуална, да. Също така малко класически репертуар за ударни инструменти. И просто съм убеден, че ще бъде невероятно преживяване за гостите ни. Да, и може би да кажем формациите, които ще участват. Да, освен кой ще на, на 25 години на перкусионен ансамбъл Акцент, ще има и Плевенска филхармония. Всъщност, благодарение на която този концерт ще се случи, нейният директор Любомир Дяковски предложи на родителите ми да направим този концерт в София. Да кажем на нашите зрители, че той ще бъде в 19 часа в зала България. И Плевенска филхармония, перкусионен ансамбъл Акцент и един друг рожден ден, два рождени дни до вечера, 75 години на Национален филхармоничен хор, заедно с които ще изпълниме Католи Кармина, произведение на Карл Орф. Всъщност, вие сте правили подобен концерт и в Плевен през март месец, но тази вечер кое ще е различното? Ще бъде всъщност, доста по... Ние не бяхме, ние не бяхме част от ансамбъла. А вие сега ансамбъл, сте изненадата да, тази вечер. Ние всъщност бяхме... интересното, да, различното сега е, че ние се прибрахме също и че правиме нещо също заедно. С миналите акцентчета, така да се каже. Какво друго ще включва програмата до вечера? Споменахте кои ще бъдат участниците. Кармен Сюита Бизес Чедрин за штрайх и ударни инструменти с помощта на Плевенска филхармония. Католи Кармина, да. Благодарение на симфоничният хор. Национален симфоничен хор, извинете. Да. И Маримба Спиритуел, което е произведение за соло маримба и ансамбъл от ударни инструменти, както и Хенри Манцини. Да, сюита за ударни инструменти. За ударни инструменти с соло комплект барабани в изпълнение на наш много добър колега и приятел Владимир Петров. И също така 7-10 ударняка ансамбъл. Да. С голям ансамбъл. Само от ударни инструменти вече. Ще да. Бъде доста вълно. Ще бъде, да, страхотно и ние се надяваме също, че хората, които ще присъстват, ще усетят празника заедно с нас. Вчера вечерта, преди да си легнеме, беше много интересно, защото има включвания от различни ученици, които ще дойдат и за които ние не знаехме. Кирил Ангелов, например, който беше в Щатите, е в България точно в момента. И вчера в 12 часа получих съобщение, ще дойда на концерта. Аз викам, взимай палки тогава, защото може би накрая ще направим нещо заедно. Мисля, че наистина ще бъде така спонтанно и наистина прекрасен момент. Зрителите да очакват много изненади, да разбираме до вечера. Не бих казал изненади, но да се подготвят. Да се подготвят. А вие споменахте в началото, че идвате от други държави, специално за тази вечер за концерта. Замислихте ли се изобщо? Замислихте ли се дали да се приберете или изобщо въпросът не стоеше на дневен ред? Знаехте, че трябва да сте тук тази вечер? Ами не точно. При мен лично аз разбрах за идеята август месец и успях да отида с господин Серафимов на кафе. Малко преди той да замине за сватбата на друг участник в днешния концерт. Димо Димов. Димо Димов. Да. И за мен просто нямаше никакъв... Просто не съм се замислил два пъти. Да, аз и знаех, че най-вероятно съм във ваканция, където преподавам. И просто исках да знам какво ще свирим и кога е концерта. И всичко да. Останало си беше много... Да, беше ясно, че ще се върнем. В моят случай също е така. Но аз още повече съм свързана и с това, че съм и дъщеря на организаторите на ансамбъл, на създателите на ансамбъл, така че някакси се чувствам наистина свързана завинаги с този ансамбъл. Но искам да кажа, че има участници и ученици, които не можаха да дойдат, защото и те са мечтатели като нас, както и вие така задавахте въпроса, абсолютно тръгваме където и да сме, но всъщност наистина като вече колелото се завърти и живота тръгне в професионална така работа, доста интензивна в чужбина, не винаги не всеки може да се прибере и получихме съобщения от много приятели, които за съжаление или свирят, или са на работа и не могат да се върнат, но те са в сърцата ни, така че до вечера ще си мислим за тях. От вчера започнаха вече спомените да се връщат, да си говориме за този или за този, който не може да е с нас. Пишеме им съобщения, казваме им, спращаме им видеа и се опитваме по някакъв начин да им помогнем да бъдат и те част от събитието до вечера. Приобщим.
да ги приобщим. Да, а така е. Лесно ли се обединява творческа енергия с другите формации? С Плевенската филхармония, с Националния филхармоничен хор? Как го чувствате вие? Според мен, от към организационна гледна точка, със сигурност не е лесно. Просто едно голямо шапо към родителите на Васито, че издържаха ментално просто за подготовката и към всички организатори, че са намерили сили да се свържат, понеже са много различни формации. Трудна комуникацията с толкова много хора едновременно, както и навън с хора от чужбина. Но от към творчески процес, мисля, че едно от най-лесните неща, които до сега някога съм правил. Просто отиваш, свириш да, с приятели, познати. Да, отиваш и започваш да свириш. Искам, да, всъщност в нашия случай ние всички сме свирили с Плевенска филхармония още като ученици. Тоест, да. По-голяма част от музикантите в този оркестър са хора, с които ние вече сме свирили. Така че някакси всичко става по естествен начин. Да, а диригента, с който ще свириме до вечера, всъщност е човекът, с който за първи път свирихме свитата Кармен. Преди 15 години. Повече. Така че... Шумен Мадърския конник под една пещера. Да, в пещерата на Мадърския. В пещерата на Мадърския конник. С много стълби и с много инструменти, които се качиха по тези стълби. Ами, благодаря ви за това участие. Пожелавам ви много късмет и успех до вечера. Разбрахте, уважаеми зрители, 25 години перкусионен ансамбъл Акцент. Сега разделяме се за кратко, ще видим рекламите, след което се връщаме отново в студиото.